Feliz Navidad, queridos amigos y amigas de mi canal Easy Español. Pronto се acerca la Navidad. Здравейте, приятели! Скоро наближава Коледа и ще се запознаем с най-типичните коледни и новогодишни празници в Испания. Както може би знаете, има една много известна песен, която се казва Feliz Navidad и това е щастлива Коледа. Próspero año y felicidad, успешна година и щастие. Feliz año nuevo, щастлива нова година. Felices fiestas, щастливи празници. Felices reyes, щастлив ден на тримата царе. В нощта на 5 срещу 6 януари в Испания се празнува нощта на Рейес. Според католическата традиция, това е нощта, в която тримата царе от Ориента, Гаспар, Балтасар и Мелчон, носят подаръци за бебето Исус и за това се празнува доста грандиозно този ден и нощта преди него и се разменят подаръците. Ще погледнем и най-типичните коледни лакомства в Испания за около тези дни. Най-известният сигурно сте чували El Turrón. Има два най-известни вида, Turrón de Alicante и Turrón de Gijona. Turrón de Alicante, ето това е твърдия турон, още така му се казва Turrón duro. От бадеми се прави и Turrón de Gijona. Turrón de Gijona или Turrón blando, мек турон, също се прави от бадеми, както почти всичките им сладкиши. Така, другото много типично нещо са полворонес. Това са ето такива сладкишчета, индивидуални и така се смачкват и се хапват. Така, има най-различна видове. Аз съм взела да ви покажа още един. Ето това е друг вид турон. И следващото много типично за коледната трапеза, това е масапан. Отново се прави от бадеми. Ето, този масапан де сото, доста известен. Място за правене на масапан, пак от бадеми. И Роскон де Рейес. Роскон де Рейес е сладкиш, който се продава само около дните на Рейес. И е сладкиш от подобен на кекс с сметана и изненада вътре, и на който се падне изненадата, се смята, че ще има късмета през годината. И така, връщаме се отново на поздравите. Te deseo feliz Navidad. Желая ти весела Коледа. Така, да погледнем отново. Ако пишете тези поздравителни картички или имейли, трябва да обърнете внимание Feliz. Го пишем с θ, докато при Felices имаме смяна в Th. Така, повтаряме отново. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz año nuevo. Felices fiestas. Felices reyes. И така, ако ви е харесало, ще се радвам да ме последвате и така ще научавате за новите видеа. Os deseo feliz Navidad, próspero año nuevo y mucha felicidad. Gracias y hasta luego. Adiós.